Ма какво правиш, бе? Щях да те блъсна! Дай ми, бате, некой левче, ти излъсках джамчетата. Я чакай малко, това го... О, я стой малко! Я ела тук, какъв е този часовник? Ела, какъв е часовник е мой? Чуваш? Айде сега те воля те, ще видиш ти. Часовник е мой. Щом крадеш от мене, ти казвам, че ще отидеш на Черноморец да работиш за мене. И точка. Бате, пусти ме! Мъкни, сега ще ходиш и ще работиш на морето, щом крадеш. Мъквай! Пусти ме, пусти! Тръгвай надолу, Батко, чекай малко. Такъв тарикат да си остава, всичко ти позах, всичко през Стига. Голямата любов, пожар те очаква. Чакай да го изгаса.